Какви са вашите представи? Как си мечтаете, че ще изглежда България след 4 години, например? Мечтая си да изглежда още по-хубава. А как ще изглежда? Как ще стане ли? То не зависи само от мен по никакъв начин, защото мечтите са си мечти, но важното е не само да си мечтаеш, а да действаш и да правиш нещо за това твоята мечта да се сбъдне. В крайна сметка това опира и до избори, защото всеки прави свой избор и от крайния избор зависи общия резултат за страната. Защото аз много често съм се срещал с хора и 2001 година, и в предишни години, които казват, дали не сгрешихме с избора, който направихме, понякога се разкаиват. Или дали не сгрешихме, че не излезнахме да гласуваме. Това много често са ми го казвали, например, симпатизанти на БСП, които казват за някои избори, те не са толкова важни за нас. Например, европейските. Какво ще избираме 17 депутати? А за България, виждам я след 4 години, ако успеем по умен начин, с добър екип, с ясна политика и управленски действия да преодолеем следващата година, която ще бъде по-трудна, виждам я първо с много по-добра инфраструктура като държава. Второ, и с национални, и с европейски пари. Второ, държава, която продължава икономически растеж, динамичен, защото ние трябва да се борим за всяка една инвестиция. Без това, само с европейски фондове или с национален бюджет няма да стане. Защото те отговарят за... Точно така. Европейските фондове или националния бюджет работят за публичната инфраструктура. Но ако няма работеща икономика, няма как. Това означава добра бизнес среда, това означава създаване на нови работни места и привличане на инвестиции. Аз, например, много се гордея, че успяхме за 4 години да привлечем близо 23 милиарда евро инвестиции. Това никога не се е случило в България. И сега трябва да продължим да се борим, защото България трябва да догонва. От нивото, на което сме, което не ни удовлетворява, и мен не ме удовлетворява, трябва да достигнем по-развитите страни. Затова трябват сериозни инвестиции. И държава с по-добро образование, по-качествено, много по-подредено и здравеопазване, което е добре структурирано и по-достъпно. Защото има адски много бюрокрация. Има адски много бюрокрация и в здравеопазването. Ресурсът нараства, но винаги не достига. И просто нещата трябва да се подредят още по-ясно, по-добре, за да има ефективност, да има краен резултат. И не на последно място по значение, както вече ви казах, държава, в която все пак има справедливост. Защото едно от нещата, които според мен не достигат в България и което е дефицит като обществено усещане, е справедливостта. Значи, че всеки е равен пред закона, че не може да се измъкнеш, ако си го нарушил, че има ангажираност на държавата към социално слаби, към възрастни хора, към майки. Пътят не е лесен, защото, както споделих, нищо добро не става за един ден. Но трябва упоритост, знаете ли, често разказвам, може би някой от вас, ако е гледал мои телевизионни прояви, една е кадър от филм, който много харесвам. Полет над кукувиче гнездо. Сещате ли се за какво става дума? Там, когато Джек Никълсън се опитва и се напъва 1 минута да премести една машина. И той не успява и казва, аз поне опитах. Поне опитах. Значи, мога да ви кажа, 4 години се опитвам, понякога успявам, по-често, според мен. Понякога по-трудно вървят нещата, да променим нещата към по-добро. И то е важно усилието да бъде колективно. Всички заедно да го правим, всеки по свой начин. Аз лично обаче вярвам, и това мисля, че не е просто така пожелание, че България се промени изключително бързо. Ние понякога не го усещаме. И това аз го усещам от чужденците, които са били в България, да кажем, преди 6 години. И идват, не са били 6 години и идват и казват, вие сте дръпнали невероятно.
А иначе в ежедневието си, защото всеки има проблеми. Семейни, битови, в работата. Те ни засмукват. Нали? Те не ни дават някаква дистанция да кажеш, чакай да помисля, къде бях аз? Къде беше моето семейство преди 4 години? Какви проблеми имахме? И къде сме сега? По-добре ли или е по-зле? И естествено да си зададе въпроса как да направим нещата да бъдат по-хубави, отколкото са сега. Защото аз вярвам в напредъка, че можем да се справим. Едно нещо мога да ви кажа, понеже чествахме 100 години българска независимост. Почти от септември месец миналата година започна, направиха се много събития и аз бях в цялата тази машина на инициативния комитет, организиране на събития, предавания, чествания и немалко четох за това събитие. Че защо сме успяли тогава, пак за пореден път нарушавайки Берлинския договор, напук, без достатъчно дипломатическа подкрепа все още, на другите да постигнем този резултат и да не ни се случи нещо. Защото има абсолютно единство. Значи не е имало партия, фракция, съсловие в обществото, което да е било против това. Значи, когато сме достатъчно консолидирани ние като общество около нещо, тогава постигаме резултат. Когато се занимаваме с наши си битки, борби, партизански истории, тогава винаги пропадаме. И аз като историк, също съм наблюдал, например, 90-те години. Прехода. Толкова национална енергия, хвърлена на вятъра. На вятъра. Абсолютно луди години. Правиха се неща без да се мисли. В земеделието. Толкова безумна аграрна реформа, колкото се направи. Няма никъде в Централна и Източна Европа. Приватизацията в България стана първо с закъснение, после по един безумен начин, за жълти стотинки понякога. Много порочни неща и струва ми се, че последните не само 4, последните 8 години като цяло страната се нормализира и става по-градивно всичко. И моето най-голямо притеснение, да ви кажа, да не се върнем назад.